Обикновена история. Градина, пролет, май, цветя. Скамейка, шепот сладък. И сред цветята той и тя. Любов и тъй нататък. Поле, природа, красота. Река, гора оттатък. Пробуда, сбъдната мечта. Възторг и тъй нататък. Годеж, венчило, поп и брак. Момент безумно кратък, а после скука, проза, мрак. Деца и тъй нататък. Курорт, море, приятел, смях. Простор, вълни оттатък. Възбуда, трепет, слабост, грях. Рога и тъй нататък.